четвъртък започна 118-то издание на Белоградчишкия панаир. Началото му е поставено през 1906 година, когато светите първовърховни апостоли Петър и Павел са избрани за покровители на града. И тази година панаирът се провежда в неповторимата и красива местност Панаирище. Тук на просторната поляна, сред зеленина и величествени скали, се организира едно от най-мащабните събития на община Белоградчик, за да радва и сближава хората. И тази година общинската администрация бе облагородила пространството около панаирната поляна. Всички храсти по пътя до пазарището са изрязани и почистени, а мястото за слизане в местността осветено, което допринесе за празнично настроение и подреденост. Първият панаирен ден започна със спектакъла «Последната марионетка» на Теодор Борисов с корени от село Строиндол. Спектакълът включва 8 микроистории, като всяка от тях разказва една житейска философия. Представлението се играе от 20 години по цял свят, но всяка година се изработват нови марионетки, кукли на конци, които са дело на самия Теодор Борисов. Освен новите персонажи, ежегодно се сменя и жанра на представленията – като по този начин спектаклите на Теодор Борисов винаги са различни и неповторими. Панаирът бе съпътстван от много атракции и забавления както за деца, така и за възрастни. В първия ден той бе посетен от много жители и гости на Белоградчик. В програмата бе включен и концерт на сръбския оркестър Дар Мар. Истински фурор предизвика появата на сцена на една от звездите на българския поп-фолк Фики. За мен иска в чест и голяма привилегия съм тук тази вечер. Искам да благодаря нашия сръботен кмет, господин Боян Минков, специално. Има ли аплодисменти тази вечер? Нека и само аплодисментите бъдат за нашия сръботен кмет и за всички сръботни приятели, дами и господа, които се погрижиха за всичко това, за случай тази вечер, приятели. Благодаря ви, за което благодаря, че сте тук. Искам да всички да се гледат заедно, може ли? Още по-шо ми искам да бъде вече! Сърцето парни, когато чуя скосите ви грани. Сърцето парни, парни, какво се случва ми кажи. Искам да ви е готино всички праша. Програмата продължава и през следващите дни с изпълнение на различни певци, с гостуване на драматично куклен театър Враца с постановките Грозното патенце и Роклята беглец, а в художествена галерия Вълчо Вълчев ще бъде открита изложбата Белоградчик – скалната столица на България. Акцентът ще бъде на 29-ти, когато и празника на града Петровден, който тържествено ще бъде отбелязан на Централния градски площад.
Вицепрезидентът Илияна Йотова ще открие изложбата «Картички с истории от Видин и Белоградчик» – дело на доктор Ваня Ставрева. В неделя преди обяд трио Сопрано ще зарадва жителите на града със своите музикални изпълнения. Всяка вечер в местността Панаирището общината е организирала концерти на популярни български и сръбски изпълнители, оркестри и групи.